Новогодишната нощ спектакълът на живота продължава. Какво се случи на политическата сцена през 2009-та? Пълна скука и самота. Де ги няма, ядат кюфтаци. Кой яде кюфтетата в парламента? Аз вчера не обядвах. Айде на бар. Кои си играха главната роля за промените? Що да не го кажа? Кой е той? Едно чудовище. Ние мъжете сме... Или се биеш веднага, или бяга. Загубени. Ей, Сергей. Ние нямаме амбиции. Простаци. Гледайте обзорното предаване на новините. Танцувате ли? Рядко, аз покорявам много върхове. Цял ден седях при ученички. Кой каквото може това прави? Парите ги дава Пешо Железаров. Няма пари за да раздава. Жалко за те. С Валентина Бойкова и Георги Любенов. Да държим връзка. На 31 декември от 19 часа. В навечерието на Святата нощ спектакълът на живота продължава. Как се подготвя българинът за празника? Сега леко почваме, по-късно ще се празнува баш като белите хора. Звезди Осияна. За нас ти прочете празника много добре, ама вие кафе да давате ли? Утре мога да гладуваме, но днеска чадеме палачинки и ягре, батко. И какви са коледните му желания? Злато, някакви прашки, някакви сутиене да вземе. Сутиене да вземе. Гледайте обзорното предаване на новините с Лиляна Боянова и Георги Любенов. На 24 декември от 21.45. Гледай бляскавата церемония по награждаването на мъж на годината. Че съм само между тримата номинирани, за мен това е победа. Най-важното е като се обърне човек назад да е горд от това, което е постигнал. Никога не съм и предполагам, че мога да бъда днес тук. Виж отблизо тримата претенденти и специалната програма, подготвена от Дарик Радио и ПробГ. Мъж на 2009 година. Мъж на годината. 26 декември, 13 часа. ПробГ.